Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. Неизмерно продължение на разговора, който имах преди броени дни с замдиректор на театър Българска армия, неизбежно откровение на Георги Кркеланов, по обясними причини. Гонил съм го толкова отдавна, интервюирал съм го толкова отдавна, но сега като Яго, той в спектакъла на Отело от Шекспир, не може да не го интервюирам пак. Ще се закачам така, както си знам. Дали ще ми отговаря, не знам. В същото време знам колко уморен от пътуване, знам как му предстои излизане, припомняне на реплика, защото той е вездесъщ от роля в роля, всеки ден, всяка вечер. Не ти ли писна от театър? Ами да, има така елемент на умора. Наистина всяка вечер различна тежка роля, не нещо мъничко, но явно това ни е призванието. Както каза един наш колега, за това сте учили. Да, но като направи един паралел с големите театри на Бродуей и големите театри в Лондон, те играят един спектакъл всяка вечер, докато има публика, докато се не играе с него. И актьорът му е толкова лесно, особено на мюзиклите. Всяка вечер едно и също, той става все по-перфектен и по-перфектен. А в България всяка вечер си различен. Ами, това е разликата в системите на продажба и на реализация на театрален продукт между европейския и американския театър и английския, може да го нарека. Ние сме в една стара система, тя е по-скоро близо до руската система, репертуарната система, в която всяка вечер влизаш в различно амплуа, в различна роля. Така се случиха събитията, че в момента моя милост, Гергана Данданова, която току-що мина в ролята на Дездемона, Иван Радоев, Тигран Торосян, в момента сме актьорите, които водим репертуара в театър Българска армия и сме почти всяка вечер на сцена. И съм много щастлив, че извън Варненско лято, извън всякакви фестивали, имаме възможност да гостуваме в Варна и то в храма на театър Филиал с Отело. Аз съм сигурен, че отново се вълнуваш с поредната си среща с варненска публика. Ами да, винаги съм имал така голямата радост и след дългите години, в които играехме Охранители тук, това ни беше като основна сцена дори на този спектакъл. Толкова хубаво беше прият. Варненската публика винаги е била много претенциозна, много трудна. Наскоро ми се случи да играем друга Шекспирова пиеса, Ромео и Джулиета. Преди една година гостувахме тук, играх Меркуцио. Благодаря за всички аплодисменти, за вниманието на публиката. Заедно с Калин Врачански пък играхме Лес на Островски, Стрели по артиста. И сега отново ще се потопя в една Шекспирова класика, в която ще има един по-различен Яго. Допускам, защото актьорите, които представят тези герои, никак не са случайни. Но позволи ми да те попитам, кой пореден сезон имаш в живота си? Кой какъв? Кой пореден сезон? Колко години си актьор? Професионално от 98 година. Тоест, може би да точно сега стават 20 години. Така, и ако направим една равносметка, защото аз съм убеден, че натежават отрицателните роли. Ролите ти на негодници, ролите ти на хора, които бъркат в меда не когато трябва. Има ли такова нещо? Ами да, има някаква така бунтовна природа в мен. Има така един... една така жестокост по отношение на света и на природата човешката. Може би, как да кажа, когато успеем да извадим тъмните си сили на сцената, чисто психодраматично, оставаме доброто за живота. То означава ли, че с лекота и отраз прия да бъдеш Яго? Този злодей, този ревнивец? Който събужда ревността всъщност? Да, по-скоро, да. Един малък
един малък зъл гений, нали, но в природата на Шекспировата драматургия, нали, ако Макбет е някой от така големите злосторници, Яго се нарежда при по-малките злосторници, но всяко убийство на любов, всяко убийство на надежда, на вяра, особено между двама души, които така безрезервно се обичат като Дездемона и Отело, си е престъпление. А ти успя ли да опитомиш точно този Яго със своите черти, със своята злоба, със своята пъкленост, която там някак дълбоко в душата ти извира по някакъв начин? Ами, напротив, моя Яго е не по-различен от психологията на всеки един човек, който не е бил забелязан, не е бил оценен, човек, който не е получил признанието за талантите и за моженето си. Мисля, че почти всички хора сме недооценени. Не знам някой, който да... Означава ли, че на улицата всеки ден се сблъска с поредица от яговци? Ами да, това е страшно. Абсолютно си добър човек. Кой? Ти. Всички сме добри хора. Романтичен. Всички по природа сме прекрасни същества, но за съжаление грешим. Добре, кажи ми репликата, без която не можеш от спектакъл Отело. Нещо като център на ролята ли? Да. Ще бъда ваша сянка. Това беше опит за измъкване от интервюто с Георги Къркеланов, който играе ролята на Яго в Отело, гастролен на театър Българска армия. След една кратка въздишка ще разговарям и със самия Отело. Бъдете с нас, глътка въздух, за да продължим. Последният разговор, който имах с Радоев Иван, беше за Яворов, за неговото превъплъщение в ролята на Яворов. Но ето днес ще разговарям за неговият Отело. С лекота ли прие това разпределение? Ти, който не излизаш от телевизионните формати, се правиш на всевъзможен лут, идиот, ненормалник, провокатор, събужда смях, понякога смях с тъга. Сега си точно този Отело, този ревнивец Отело, този безнадежден Отело, не знам. Как прие тази роля? Ами, не се замислих въобще. Веднага приех, защото такава роля е шанс да ти се падне за всеки актьор и то особено да му се падне в конкретния момент, когато той има нужда от нещо такова. Естествено, след това ме фана и Шубето, но в първи момент не се замислих въобще. И плюс това, когато предложението ми беше отправено от Иван Орумов, с който съм работил и преди това, с него се работи великолепно и знаех, че ще бъде приятно да се работи. Наистина аз не усетих кога мина времето на репетициите, кога дойде премиерата и вече го играем, че дойдохме и до Варна. Така, но знам, че режисьор винаги има свое виждане за Отело, а самият актьор, който трябва да се превъплъти и да влезе под кожата на този Отело и да го носи, като свой си има своя гледна точка. И така, колко от тебе, от твоята чувствителност, от твоите характерни черти, приляха в съвременното звучение на този Отело? Ами, в такива роли човек неминуемо трябва да изхожда от себе си и да показва себе си всъщност, да не се прави на нещо, защото ти не можеш да се правиш, ти трябва да изживееш някакви емоции пред хората и те за това са платили. И ти те емоции трябва да ги поднесеш от сърцето си. Това особено важи за Шекспир, това е любимия ми автор. И да, всичко е вложено от мене, това е, по-скоро за мене това са различни емоции, събрани на едно правят този образ, различните му емоции. Гнева му, съмненията му, силната му любов, силната му омраза след това,
силното му съжаление, силното му самонаказание. И всичко това прави образа на Отело. Да, но това е написано... Не бих казал, че точно това, което ми хареса в трактовката на Иван Орумов е, че и сега открих чак, че всъщност в тази пиеса не става дума за ревност толкова, колкото за завистта на Яго към успелия човек, към човека, който обича истински, завистта, която се опитва да принизи висшото към себе си. Всъщност това е пиеса за завистта, защото Отело не е ревнивец, той е човек, който е безумно влюбен в жена си, но лъжата и съмнението го докарват до тази ревност, която има и смешни, ревността също има и смешни проявления, и такива сцени има тук в това представление. То не е мрачно представление, разбира се, това е трагедия, но в него има и много хумор, защото ревността е и много смешна погледната от друг ъгъл. В истинския си живот улавяш ли се в подобни ситуации, състояния, които изпитва Отело? Аз си кажеш, да, аз бях такъв Отело преди толкова време. Аз бях този Отело, когато бях влюбен в Еди коя си. Ами всеки човек носи ревността в себе си, съмнението и чувството за неувереност понякога. Ние сме така, човек е много сложно същество и на него в тая малка кухина тук му минават огромни мисли, понякога страшни мисли, които го е страх да сподели с другите. Ами да, имал съм такива моменти на това да се държа, да съм ревнив, да се държа понякога дори недостойно с една жена. Но съм си давал сметка след това за това, че това е много, много лошо чувство, ревността. Ревността е разрушаващо чувство. И човек трябва да се мъчи да я потиска, но то ни е заложено, ни е в гена, то е в чипа ни. И много е трудно да се бори човек с това. Да, естествено всичко изхождам от себе си винаги, да. Всички коментираме и вярваме, че любовта е тази, която ни дава криле. Че без любов не можем. И че всичко, което трябва да правим, трябва да го правим с любов. И в същото време от някъде винаги изкача завист. И много пъти си казвам, че това е българска черта, не. Но май е общочовешка черта. Общочовешка черта. И ако я няма тази завист, ще има ли живот според тебе? Ако всичко е красиво, ако всички сме добри. Ами да, явно има нужда от това нещо. Аз сега си спомням за този чудесен филм Амадеус, в който също има завист. Това е завистта. То е заложено. Убеден ли си, че като бумеранг се връща всичко лошо, което не осъзнаваме, че правиме, а би трябвало да осъзнаваме и да мислим за последиците, които предизвикваме с постъпките си? Еми, то ако беше така, нямаше да ги има тези грозни неща, като подлостта, завистта. Не знам, аз не мога да си дам сметка. Аз също съм завиждал. Сега, ако някой каже, не, аз не завиждам, като почна така някой да ми говорят и малко ми става смешно. Разбира се, аз съм завиждал, но се радвам, че това при мен не е основна движеща сила. Това е лошото, че при някои хора това е основен мотив за живота им. А при мен е нещо, което се опитвам да го държа така настрани. Нали? Знам, че го има, но го държа настрани и понякога се учудвам. И аз съм имал моменти, когато съм завиждал, да. А даваш ли си сметка, че си много добър човек? А това другите трябва да го кажат. А че си отговорен? Не мога. Стремя се да съм отговорен, не винаги успявам. А щедър ли си? Също така се стремя да съм щедър, защото колкото по-щедър е човек, толкова по-му се връща след това. А злопаметен ли си? Не знам, не мога да преценя. Аз помня, но не бих казал, че помня, за да отмъщавам, но ми не забравям, че човек, когато е бил огорчен от нещо, трябва да е дебил, за да го забрави. Прощаваш ли лесно? Прощавам, не е лесно, но прощавам. Даваш ли добри съвети? Ако ми ги поискат, да, давам съвети, но без да ми искат съвети не давам, както аз не обичам на мене без да... Но... Опитваш ли се да си представиш живота без театъра, без роли, без да играеш някой, а да бъдеш само себе си? Мисля си, че бих могъл без театъра. Така си мисля. Има колеги, има хора, които казват, то не, за мен театъра е всичко. Може,
Аз вярвам, че е така, но аз си мисля, че бих могъл без театъра. Сигурно ще ми липсва, ако трябва да не се занимавам, ако нещо стане. Но аз до този момент всичко това, което съм изиграл, което ми се е случило, аз съм изключително благодарен на съдбата и на този шанс, който ми е даден да получавам много хубави роли, роли, които винаги са ме удовлетворявали. Така че ако това в един момент свърши, аз вече зад гърба си имам едни 20 години, в които не съм спрял да работя и някакси може би няма да ми липсва толкова, защото аз не мога да се оплача още от роли, от ангажименти, от пътуваме непрекъснато и се много се радвам, че съм пак във Варна, защото това е един от любимите ми градове. Сега не мога да си позволя да сложа точка на това откровение, ако не ми кажеш поне една реплика от Отело. Отело да проговори чрез устата на Иван Радоев. О, виж сега как ме затрудни. Чакай сега да помисля малко. Много са репликите. Много са, да. Чакай да се опитам нещо да... Аде, трудно е така, сега ме хвана неподготвен. Ще кажа първата си реплика. Тя не е толкова философска, но тя звучи така. Не се боя. И дано всеки човек да може да го каже това нещо, да не се бои. Нека българите да не се боят. Ето, това е точка. Това е красивата точка. Да. Разговаряхи с Отело, а сега ще ви се случи и една екстра. Коя е, ще разберете. Останете на вълните на Минути за култура на телевизия Черно море, за да разберете. И дишайте дълбоко. Ние паднала кърпичката, за да я вдигна и няма да събудя тези негативни чувства на ревност, но ще разговарям с удоволствие с Дездемона, тази Гергана, която играе тази роля и съм сигурен, че това за нея е било повече от неочаквано. Гергана, как прие тази роля? С огромно удоволствие, защото това е една емблематична роля и не на всяка актриса се случва да изиграе Дездемона. Е, да, но ти не си сънувала, ще играеш някога Дездемона. Ами, не, наистина не очаквах и за мен беше голяма изненада. С голям страх и, разбира се, смесени чувства, страх, удоволствие, желание за работа, приех ролята. И за мен беше голямо приключение. Така, но приключението да бъдеш между Иван Радоев и Георги Кракеланов, едни емблематични имена не само на театър Българска армия, а изобщо на български театър. Какво е да си партнира с тях? Прекрасно. Прекрасно, защото ние с моите колеги сме не само колеги, ние сме приятели. Ние сме като едно семейство, много задружен театър, сме много задружен ансамбъл, така да се каже. И винаги намирам подкрепа и голяма опора в тях. Така, логично да те попитам, кой е този театрален сезон за тебе пореден? Колко години си вече професионална актриса? Сега ще ви кажа, аз бях 4 години в Стара Загора, 9 години в момента съм в театъра на армията. Така че 13. А завърших класа на кой преподавател? Завърших класа на професор Пламен Марков. Този варенец, който в момента диктува театралната политика на Варненския драматичен театър. На какво те научи той? Пламен Марков ме научи на търпение, на работата на сцената да се изработва в до най-малкия детайл. Да бъда откровенна, да бъда честна с публиката, да уважавам колегите си, да уважавам сцената. Пламен ме научи на много неща, наистина. Добре, а Варна, какво е за тебе? Един от любимите ми градове. Да не казвам как най-любимия. Те разпилявам? Да не казвам най-любимия град с огромно удоволствие. Дано това да не го казваш и в Стара Загора, и в Пловдив. И... Не. Аз обожавам морето и за мен да се докосна до морето е... изключително... Добре, връщам те отново към твоята роля. Как изгради своята Дездемона? Дездемона или Дездемона? Къде ударението? Дездемона, принципно Дездемона, но Дездемона също не е грешно да се казва.
Дездемона принципно е много... тя не е наивна, но е невинна. И това е доста трудно за изиграване, защото, нали, и двете неща са малко на ръба да се смесят. Иван Орумов, режисьора ни, пожела да бъдем така актриса на около 30-те години, защото смята, че така както съградихме нещата, както ги построихме, тя досега не е имала възможност да се срещне с любовта. Любовта идва в дома на баща й, като приятел на баща й, Отело, и те се влюбват в дома на баща й. После баща й приема тази новина много тежко и много жестоко. Но Дездемона е много и борбена, и силна, същевременно с това много жертвоготовна. И да, вие ще видите на финала, наистина тя жертва себе си заради любовта. А има ли такива Дездемони днес? Срещаш ли ги по улицата? Аз мисля, че има. Аз мисля, че има. Има още чистота, защото Дездемона е чиста. Има още чистота. Каква е вероятността за финал да ми поднесеш една реплика на твоята героиня? Така както успях да направя с Яго и с Отело. Нека да прозвучи и реплика от Дездемона. Помогни ми, Яго, помогни ми отново да спечеля своя мъж. Ей ме, коленичи, ако сгрешила съм най-малко даже на дело или в мисъл, ако не го обичам така, както вчера съм го обичала и както утре ще го обичам. Няма да хвърляме кърпичка, но аз съм убеден, че този гастрол на Отело във Варна ще извика спектакъла на Бис, защото варненци умеят да аплодират и да викат на Бис спектакли, които имат претенции с покритие. Аз направих разговор с тримата актьори от сърце, заради вас, уважаеми телевизионни зрители. Благодаря ви, че бяхме заедно. И не мога да не напъхам името и на тази капка, която приляса своята сърдечност, за да ми осигури тези жертви за моето интервю. Благодаря ти, капка, ако ме чуваш и ако ме виждаш.